Добре, ето, сега се включвам тук за бързо да ви направя едно видео, което ще ви обясня за трета част за клиницата. По някакви причини, някъде 1-2 месеца няма да има видео, защото имаме голям проблем, просто да кажа, с Божидар, с неговия крак, защото се изчупи крака. Така че абонирайте се за канала. Искам само да ви обясня, че след 2 месеца може да качим някакво видео с клиница, но преди 2 месеца да минат, мога да качвам някакви интересни видеа с там някакви игри да играем. Ако искате, ви ще прецените. Така че благодаря ви за предишните видеа, за гледанията. Благодаря ви за абонаментите, да началото да се повече от тези видеа, така че абонирайте се за канала и